съобщението си да пресекат българо-турската граница. Селекционерът на българския национален отбор Любослав Тенев определи групата от футболисти, на които ще разчита за приятелските мачове с Япония и Казахстан. Лъвовете гостуват страната на изгряващо слънце на 30 май, като срещата е в Нагоя. На 4 юни път ще бъде визитата им в Алмати. Разширеният списък за двата двубоя включва общо 24 играчи в чужбина, а 17 в Али път повиквателно получава резервния страж на Левски Михаил Иванов. Нападателят на ЦСКА Спас Девер също е сред избраниците, както и халфа на сините Стефан Веер. Ето ги разширения състав от избраници на Любослав Пенев. Такова ли така, че да... Здравейте, Денце! Ау! Добре, попитай я какво иска за Коледа. Какво искаш? Хайде, дядо Коледа, влуши малко от духа на Коледа. Мели. Какво искаш, момиченце? Искам 4 понита. Едно за спалнята ми, едно за хола, едно за банята и едно, което никой няма да пипа. Искам още коронен принц, за когото да се омъжа, щом порасна, за да не работя като мама. Мисля, че на децата не бива да се дава всичко или ще станат глезгавци, като това тук. Ето, това е проблемът с децата днес. Ясно! За Коледа искам само световен мир. Това е непрактично. Ето ти го, на бяло. Ами я виж това, бе. Стига да си голоден. Как ти? И можете да го спим такова. Било красиво после. Хайде, бе. Освободиха апартамента, от който беше извършен. Къдите му обаче все още остават запечатани. Веднага след като приключи огледът, следващите се насочиха към друга сграда, разположена точно срещу страничния вход на съдебната палата.
Именно пред него се очаква ловното ми Иванов да влезе. Таванското помещение е специално, а между гостите му се разкрива добърлив вид към входа на съда. Нямаме достатъчно доказателства в този момент, който е от помещението да е ползвано от втори екип. Има такава версия, която се проверява. Случайно не е контактен, не е воден разпит с него. Неясно става, защото Иванов е избрал при централния вход на съдебната палата. Какви са мотивите на извършителите и защо не е бил охраняван от полиция? Бидейки по домашен арест, местата на които е възможно да се извърши на нова защото тук няма как да се купи земя на първа и получат много се направите нормално. Но най да се разполага с такива крайни, нека да изпраща избирателно, да изпрати на всички правителства. Има същото да се продължава да има споделите с правителството на университета. За сега най-много казвам за всички, които си имат се облагодетелствали от ефтините имоти. И финансирането, които са купували земите, то се изпрати до парламентарната комисия, която разследва строежите край морето. Хубаво е, че министър да изпрати тази информация. Защото е хубаво да се сеща не само за нещата, които са случили преди 5 години, е хубаво да се сеща и за нещата, които са случили преди 5 дни. За новините на нова Георги Георгиев. 400 работници доброволно, като буде ВМД собственост, това са открита синдикатите. Като се оглед, видовите, които самите си прави, първите завода, да реши да се възползват от предложението на държавата, да реши като обезпечение ще получат софийска съоръжение, предпочетени групи за платите и по Лондра Полка, по държави персони, които да бъдат направени в процеса. Собственикът на Лондър който доброволно пуска плащащи до заводи. Страна след един месец ще бъдат изключени и ще могат да работят на работа, която е квалификали, оператори, механици и аутомотивни. Първо ще започнат с минимална работна заплата, предвидени екип, който чертае поведението и след това зависимо от масивите, на която работи, се получава